Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси малко преди края на тази годишния шампионат в Формула 1. Страшно много въпроси, много интересни теми. Започвам веднага с една тема, която започва още от въпроса на Росен Данев, но има още два, свързани с по-високата скорост на автомобилите през тази година в сравнение с онова, което наблюдавахме като постижение до миналата, с чупения рекорд в Бразилия, където бе подобрено реално времето на Рубенс Барикело от 2004 година в една обиколка. Въпроса на Росен Данев е как да си обясним скоростта на автомобилите през тази година, при положение, че в началото на шампионата те бяха реално с 2-3 секунди по-бавни в сравнение с това, което се постигаше до преди година, и критиците ги сравняваха с GP2 сериите. Значи, това, което трябва да отбележим специално в последните състезания, разбира се, със сигурност е развитието на техниката от една страна, и специално в Бразилия е спецификата на състезанието, защото турбодвигателите, например, се влияят много по-малко от промяната в надморската височина, отколкото атмосферните мотори, каквито бяха използвани във формулата до миналия сезон. Феноменално обаче, наистина, постижението, което направиха инженерите във формулата, да развият автомобилите до такава степен, че примерно 48 килограма е по-голямо теглото на колите тази година в сравнение с миналата година, което само по себе си значи 2 секунди по-ниска скорост на обиколка само от теглото. Но развитието наистина е такова, че използването на мощността по по-добър начин при преминаването на завоите, по-ниското аеродинамично челно съпротивление, защото знаете, че аеродинамичните сили на притискане бяха ограничени с 20% в задната част на автомобила, но пък това доведе до по-ниско челно съпротивление, позволява така да се комбинират настройките на автомобилите и да се развие всичко в модерната формула, че те действително от тези коли да станат по-бързи, отколкото бяха по-леките до миналата година. Не на последно място трябва да се обърне внимание на развитието на гумите, които Пирели направиха за този сезон спрямо миналата година. Специално в Бразилия трябва да вземем като фактор и чисто новата настилка. Тъй че, когато подредим цялата мозайка, виждаме как беше постигнат този резултат. Безкрайно любопитно е това обаче, че следващата година се очаква колите да станат още по-бързи. Онова, за което преди, мисля, че вече станаха две години, разказа за нашото списание Ремита Фен и общо взето голяма част от инженерите, се оказа съвършено вярно. Техниката се развива с такива темпове, че хибридните автомобили, които има в момента във формулата, реално стават по-бързи от всички, които е имало в последните години в спорта. При положение, че те изразходват и с 30% по-малко гориво, тъй че аз винаги съм казал, това е много полезна от една страна и много интересна тема, която извън самите битки. Пак в тази посока е въпросът и на Георги Наплатанов, който, наблюдавайки последно състезанията, благодаря му първо за добрите думи, наблюдавайки състезанията напоследък, забелязал, че, нали, обикновено автомобилите се движат с между 10 000 и 12 000 оборота, не достигат 15 000. Тоест, има още много потенциал и в използването на самите двигатели. Този феномен се дължи на факта, че реално цялата захранваща система би могла да бъде отворена на 100%, да се доставя нужното количество гориво над 10500 оборота според правилата, т.е. на 100% да бъдат, така най-грубо казано отворени дюзите, а промяната в
самия горивен процес между 10 000 и 500 и 15 000 оборота не е чак толкова голяма, че да си заслужава да достигнеш 15 000 оборота, при които консумацията е по-висока, но натоварването е много голямо. Затова в момента всички работят реално между 10 и 500 и 12 000. Просто никой не отива на 15 000, защото риска е прекалено голям, а печалбата е много малка. Консумацията обаче се увеличава доста драстично между 12 500 и 15 000, тъй че това е причината. По принцип, да, биха могли да са още една идея по-бързи, ако отидат на 15 000 оборота, ако правят само една единствена обиколка. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси съвсем скоро.